Господин Николов, каква беше изминалата 2010 година за продуктите от линията Excellence? Това беше една от първите години, в която земеделските производители се срещнаха с тези продукти и мога да кажа, че те бяха приети с изключително добре от земеделските производители. Те могат да се зарадват на тези продукти в четирите основни култури, в пшеница, в царевица, в слънчоглед и в рапица и по този начин да постигнат по-добри добиви. Концепцията Excellence влияе много добре върху като фунгициди на културата, но освен това дава по-добро хранене на растенията, по-добро усвояване на водата, на минералните торови и не на последно място блокира синтеза на етилен, който е стресовия фактор и по този начин те се минават по-добре стресовите условия. На практика това, което Excellence дава е по-добра физиология, по-добра фотосинтеза, което означава и по-добър добив.